Пом'ятаємо. Чекай, чекай, а сам режисером. Збирає вторий дубл. Е, лайненте. На крака се качи да види моята леля да види. Пет баби има, Симон. Ти си петата баба, знаеш? Викам, ти знаеш, че си петата баба. Добре. Сура ще изчисти, да не такова. Оф. Тя там откъсна едно. Но тя сега нещо. Ти караш ли се или да? А? Не. Не. Маги! А? Ади вари ги подгори. Да снимам капушите. Голема работа. Да. Виж ли, венета по-бяла от Симона. Ма тя на крака се качва и се държи за парапет. Добре, мляко. Няма да пива ти горе. Тръгваш ли баре? Къде отиваш? Нас не имаме. Айде, снимам, аз ма няма никъде по тебе. Ебе, няма та. Снимам цял двор. И само ти се снимаш, няма та тебе. Я вземи детето на ръце, като ти кажа, та снимам. Ай, Варио, закарай при майка ти да повози, докато изкара това. Ай, ги варете. Вам груб. Ще возиш ли малко? Брати, Борянка да я поднесе. Поднесе я.